السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ये दिन कादियान में тези дни в град Кадиян са дените за годишното събрание. От сутрин ще започва годишното събрание в Кадиян и така днес в Австралия ще започва и така и в Америка, Вест Кост, там започват годишните събрания. Там има разлика за времето. И може в другите държави през тези дни ще има годишните събрания и могат да станат. Нека Аллах да благослови на всичките тези събрания и да пази от лошите на хората. В Кадиян особено годишното събрание е много важно, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е живеел там. И тук той, получавайки знанието от Бога, започна да прави годишните събрания. Втория халиф Муслим Мауд разияллаху та'ала анху в различните своите речи за годишните събрания той също ни е дал знание за времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Хазрат Муслим Мауд разияллаху та'ала анху, където за обещания Масия алейхиссалату вассалам за събранията за неговото време той е предсказал. Така и той е казал за няколко откровения на Бога, които бяха свързани с годишните събрания. Няколко откровения ще бъдат за бъдещето или те са избъднати, или ще избъдват. Сега за връзката с тези неща, няколко неща от Муслим Мауд разияллаху та'ала ще представя. В началните събрания той каза за когато той беше дете и състоянието на джамата. Той така разказва. Когато той разказа тези неща 1936 година, той произнесъл своя реч и преди 40 години там имаше една стена, която беше около
населението на Кадиян. Той казва, че тази стена беше да защитава на Кадиян. Това беше много широка и така беше толкова, че една корица може да върви по тази стена. И така, когато повече хората идваха в Кадиян, тогава така обещания Масия алейхиссалату вассалам купи тази земя да построи там сградата. Той каза, че не мога да казвам. Това беше 1894 или 5 година, но близо тези дни бяха и същото време и същия месец беше. И онези хора, които не бяха Ахмади, защото по това време хората не познаха този джамаат като Ахмадия. Това името е дадено през 1901 година. Но хората не се казваха на тях Ахмади. И така те се събраха в Кадиян. Той каза, не мога да казвам, че дали цялото събрание беше на едно място или само гледах това нещо, където бях. Или той каза, че бях 7 или 8 годишно момче. Затова не можах да помня всичките неща. Но това събрание беше, той каза, че помня, че играех около тези хора, които се събраха там. И това беше чудо за мен, че няколко хора се събраха на стената. Там имаше там дрехите и чашифите бяха, там седеше обещания Масия алейхиссалату вассалам и около него бяха няколко хора. Той каза, че може би не мога да помня правилно. И колкото аз помня, там беше само един голям чашиф. Няколко хора седнаха, може би 150 или 200. И ако се събираме децата, тогава може би 250 човека бяха. Той каза, че мисля, че може би голям чашиф или 2 чашифи бяха. Но това беше сцената на това събрание. По нашето време сега нашите сцени са по-голями. Той каза, че това разбирам, че този чашиф промениха на трите места. Първо на едно място и след това на второ място и след това на трето място сложиха тези чашифи и най-накрая и по-далече те. Той каза, че бях дете и не разбирам защо те пропениха тези места. Дали хората ги спираха да сядат там. Но сега тези хора, които отидоха в Кадиян за събранието, те не могат да разберат какво беше състояние в това време. Сега с благословите на Бога толкова място има, че там правиха стена. И това питваме, че повече удобства да има за участващите. През 1936 година, когато Хазур разказва тези неща, и така по-широка система стана след разделението на Индия и Пакистан в Кадиян. И дойде и време, когато само Ахмадите живееха в Дарул Масih и в няколко къщи. И може би няколко стотини бяха там и другите приселиха. И Ахмади, които бяха там, те бяха много слаби. Но днес пак с благословите на Бога в Кадиян
много широка има системата и хората, които отиват там, те нови потомци са, млади са или другите хора, чуждите хора идваха там. И когато гледаме в историята и гледаме един дъжд с благословието на Бога, днес хората, които живеят в Рабва, те са много притеснени. Те трябва да помнят, че винаги състоянието не е еднакво. Иншаллах таала ще има промяна в състоянието в Пакистан и там ще има събранията. Но хората живеят, които Рабва, те трябва да се молят. Пакистанците трябва да се молят. Аллах таала казва: да не бъдете слаби и да не притеснявайте. Наистина вие ще победите. И условието е това, че вие сте вярващи. Затова трябва да увеличаваме вярата и да много да се молим. Така ще получаваме благословите на Бога и така ще има промяна. Втория халифа Муслим Мауд разказва, че онези хора, които събраха там, които преместиха на различните места, че с това нещо дойдоха там, че ислям много е слаб сега в света и това човек е дошъл, за който той беше обещан от Бога, че той ще дойде и така той ще разпространява ислям на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи васалам. И може би повече по това време 150 милиона мусулмани, само 250 хора се събраха там, много слаби и бедни. И състоянието на Индия, гледайки, може би ще казваме, те са бяха бедни хора. Те се събраха с този, че те ще намерение, че хората, които искат да навеждат знамето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, те ще вдигат на това знаме и те ще умират, но няма да могат да дадат на хората да навеждат това знаме. Тези слаби 250 хора, те дойдоха там да представят жертва пред Бога през 1894 година. На лицата им беше написано, което беше преди, на лицата на тези последователи, които участваха в битката на Бедър, както те казаха на пророк саллаллаху алейхи ва саллям: о нашия пророк, наистина ние сме слаби и нашия враг е много силен, но той няма да пристигне до вас, докато няма да убива на нас всичките. Техните лица показваха, че те не са хора, те са живи, мъртви хора, които за религията на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, за неговото уважение се събраха там. Хората се подсмиваха на тях и те бяха се очудваха, че каква работа те ще вършат. Той каза, че там бяха няколко хора в Кадиян, но беше много малко хора, колкото за една сесена. Но това помня, че този чашъв преместиха на 3 места. Хората казват, разказвайки тази случка за Хазрат Юсуф, когато Юсуф дойде в пазара на Египет
И тогава една стара жена дойде с памук и с малко памук и може би ще купя на Юсеф с това малко памук. Материалните хора, когато слушат тези неща, те подиграват. Но когато духовните хора слушат, те плачат. Защото в техните сърца веднага идва това нещо, че където има емоционие, човек не се притеснява от подиграването на хората. Може би казвам, че Юсеф беше един човек. Хората не знаеха за атрибутите на Юсеф. Най-накрая братята продаваха на него. И ако старата жена мисли, че може с малко памук ще купя на Юсеф, това не беше нещо трудно за нея. Особено когато мислим, че откъдето там, където беше дошъл този караван, там нямаше памук. Тогава това човек може да мисли, че може би ще има голяма цена за този памук. И може би тази жена, стара жена, мисли, че тя ще купи Юсеф с това малко памук. И хората, които се събраха там, които бяха около обещания Масия алейхиссалату вассалам, наистина той, че това е по-хубав пример от Юсеф алейхиссалату вассалам. Това какво е, който се събраха хората? Това е обич, с който там старата жена може би се мисли, че тя ще купи Юсеф с малки пари. Но тук има сцена за обичта. И така човек не може да мисли за тази обичта. И той дава жертва, такива жертви, че човек не може да мисли. Тези 200 и 250 хора, които събраха там, и те се събраха около, може би бяха живи родителите на няколко хора и те могат да гледат. Но когато хората се подиграваха с тях и изоставаха на тях и изгониха на тях от къщите и казаха, че отивайте, които обичате на Бога, отивайте далече от нас. И може би те, когато приемаха Ахмадия, хората ги изгониха. Може би те бяха бащи, децата или големи. Въпреки те бяха големи, но те бяха като сираците. Защото сираци са такиви, на които не може да гледа на никой. И когато хора ги изгониха, те станаха като сираци. И като обещанието на и това на обещанието на Бога, че тези сираци, които събраха в Кадиян, те разплакаха пред Бога и се молиха. И този плач прави тази промяна, която вие днес гледате в тук в полето, където има събрание. В това време Хазрат Муслим Мауд разияллаху та'ала анху, хората, които седнаха пред него, няколко хиляди, че онези 250 хора, които се молиха, вижте това мястото на събрание, че хората, които се събраха 250, че вие същото място седнете сега в Кадиян. Днес, както ви казах, че в Кадиян място за събрание е много широко. Хората, които участват там, аз казвам на тях, че това широко поле, където има всичките удобства, в това време втория халиф, когато произнесе реч в събранието,
там имаше само един език, но сега има много преводи на различните езици. Може би хората сега слушат там на 8 или 9 езици. Там сядат сега различните хора. И там също участват пакистанците, които нямат права в своята държава. И всичките тези хора в вярата си и преданността си и да увеличават и да правят силна връзка с Бога и да има същото нещо, което имаха тези и 250 хора, които дал пример на втория халиф. И така и в Австралия, където има годишно събрание, и така и в Америка, Вест Кост има на всяко място. Хората, които се събрат с това намерение, че ние на пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще разпространяваме неговото съобщение в света и така ще правим нашата връзка по-силна с Бога. И както тези 250 хора станаха като дървета, и това широкото поле на Кадиян и техните потомства, и сега и в Америка и много голям джамат има в Австралия, голям джамат има с благословите на Бога в Австралия също. Хора сега купуват новите места. Ако искате да увеличавате красота на тези места, тогава трябва да имате една революция в своята вяра. Иначе това не е достатъчно да се съберете само за годишно събрание. Ако тези 250 хора промениха и ако те промениха тези неща, тогава това е нашето задължение, че ние да увеличаваме нашата вяра, да напредваме в тази работа. И така ще Аллах даде победа на нас. Сега населението на света може би е повече от 700 милиони, 7000 милиона, много повече хора има сега в света. Но когато гледаме нашите сили и средства, то много трудна работа, но ние трябва да вършим същата работа, която нашите прадядовци вършиха. Затова винаги гледаме това нещо, че нашия сел е много голям, който ние трябва да получаваме. И онези хора, които се събраха в Кадиян, те трябва да помнят, че през тези дни много да се молят. Втория халиф разилата рано разказвайки това нещо, че обещания Масия алейхиссалату вассалам, че има Бог дан на него много хиляди занатци, които показват красотата. На едно място той разказва, неговото откровение ме яти ка мин кулли фаджин амик и ятуна мин кулли фаджин амик, че от много далечните места хора ще идват при теб и много ще докарват такива подаръци, че така ще направят, че хората, когато идват и ще приготвят за гостоприемството. Това е много голямо знак от Бога. И как Аллах е казал това знак на в какво състояние, когато беше това откровение. И каза, че сега сядат, които гледаха този знак. Аз бях малък, но гледам, че където има сега училище, там може би имаше просотия и хората не отидоха през деня, не отиваха на това място, където има сега училище, защото те се струваха и сам не отиваше някой. Двама или трима отидоха на това място. Помня, че хората казаха, че тук има бесове.
дали имаше бесове или не. Но това беше, хората мислиха за това място, че където не живееше никой, там има бесове. Той каза, че нямах това опит, но много хора казаха, че в Кадиян казаха, че това беше едно село, там бяха само земеделците и които работиха там. Той каза, че помня, че когато имам нужда, тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам изпращаше на хората в Лахор или в другите градове. И хората бяха такива, че когато имаше сватба, тогава идваха хора, но обикновено хората не идваха в Кадиян. И помня тези дни, когато бях малък, че обещания Масия алейхиссалату вассалам, и когато излиза се за разхода, и там аз също отидох, беше дъжд и имаше вода, тогава Шейх Хамад Али Сахиб няколко вдигаше на мен в ръцете. Нито беше тази саграда, нито беше такава състояние, но пак това беше еднакво развитие. И може би това беше развитие, защото в това време Хафиз Хамад Али Сахиб беше там и преди това в Кадиян. Никой не знаеше на обещания Масия алейхиссалату вассалам в Кадиян. И Бог каза, обеща на него, че хората много далеч ще идват при теб и ще докарат подаръци за теб. И гледайки това състояние, може би разказваме това обещание, че о човек, на теб не хората познаха на твоята мохалла, нито на другите градове. И то, кое беше непознат, че хората мислиха, че Мирза Гулам Ахмед Сахиб, той има само един син. Аллах казва, че о Мирза Гулам Ахмед Кадияни алейхиссалату вассалам, аз ще давам уважение на теб. Ти ще бъде известен в света и уважение ще дойде при теб. Трябва да мислим за тези неща. Втория халиф каза, че аз обещания Масия алейхиссалату вассалам слушах, че ако ще мислим, че не вярващите също са благодат на Бога. Ако всичките ще станат като Абу Бакър, и тогава може би ще имаше ла иляха илlallah. И хората, които свързват с Бога, те гледат навсякъде доброта. И хората, когато станаха враг на обещания Масия алейхиссалату вассалам, той мислил, че повече уважение ще има. И вижте, днес в Кадиян се събраха от повече 25 държави хора и много нови сагради има там. И така и за обещание на събранието има едно откровение, че аз помня, че по времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам, разказвайки, и последното събрание там бяха 700 хора. И сега вижте, в един блок има много хиляди хора се събраха днес в Кадиян. Там всичките бяха 700 хора. И това беше последното събрание в живота на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И системата така стана, че нямаше успех. През нощта до 3 часа хората не ядоха храна. И той получи откровение, че е пророк, трябва да дадеш храна на всичките гости. Това означава, че гостите не получаваха храна до 3 часа нощта. И той каза, че приготвяйте храна и да дадете храна. И вижте, това беше само за 700 човека. Но когато излизаше за разходка, обещания Масия алейхиссалату вассалам, и тези всички хора бяха с него.
И беше време, когато никой не беше до обещания Масия алейхиссалату вассалам. Но в духовните места няма такива примери. Това беше едно чудо, че хората паднаха долу и когато той вървеше, и обувките на обещания Масия алейхиссалату вассалам излизаха от неговите крака и някой дал пак на неговите обувки. И той казваше, че Хазур, спирайте и вземете обувките си. И това беше състоянието на разходката по това време. Един земеделец, който беше каза на друг земеделец на панджаби език, дали ти си ръкувал с обещания Масия алейхиссалату вассалам? Те говорят на Хазур казва на панджаби език, че толкова хора има, че как мога да ръкувам с него, хората не могат да приближавам до него. Тогава този, който обичаше, каза, че кога ще имаш това място, може би ще стане парчета на твоето тяло. Пак трябва да отивай до него и да ръкувай с него. И това гледахме, че сега гледаме, че хиляди хора се събраха на едно място в Кадиян. Едно време можаха да дадат храна на 700 хора. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, и стойки там той прави тази система, защото беше много трудна работа. И днес с благословите на Бога, гледаме това помощта на Бога с обещания Масия алейхиссалату вассалам. От различните народи хилядите хора се събраха в Кадиян и приготвят храна за тях и има гостоприемство за тях. И така и в другите събрания в света. И така в това събрание обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че сега джамаат е много голям стана и може би моята работа е свърши сега. Втория халиф каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам те в крайните години в неговия живот се събраха хора там. И обещания Масия алейхиссалату вассалам много пъти казваше, че заради тази работа, която бях изпратен, това свърши сега. Сега толкова голям джамаат има и толкова хора вярват, че този сел, за който бях дошъл, това е избъднат. И сега вижте, че толкова хора събраха и мислеха, че това е много голям успех. И втория халиф каза, че в само град Лахор, в петичната молитва, хората, където събират в една джамия, те хиляди. Както ви казах преди, че сега пред мен сега сядат хиляди хора. Това е помощта на Бога. И това е знак от Бога за неговата помощ. И тези джамати, които така получават помощта на Бога, те само имат развитие. И в очите на враговете те станат като те така увеличава враждебността на враговете. И така Аллах увеличава своя джамаат и така дава развитие на този джамаат. Няма съмнение, че това нещо ни дава радостта, но трябва да помним нашите задължения. Трябва да гледаме тези сели, за които ние правихме бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И трябва да гледаме, че в Азия, не само в Азия, в повече от 200 държави в света джамаат има развитие. И така и враговете стават против джамаата.
преди бяха враждебността в Пакистан, Индия и сега в Индонезия и така и в Киргизстан убиваха на нашия един Ахмади. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Днес те правя намази джаназе и така преди кога дойдох тук в Бангладеш беше петичната молитва и там има разбухна бомба и няколко хамди са ранени. Нека Аллах да пази на тези ранени хора и да пази на другите и да даде здраве на всичките. И това враждебността, гледайки развитието на Ахмадия, така също увеличава и това повече увеличава. Но съдбата на Бога, който той е направил, че джамаат ще има победа и джамаат има развитие и ще има развитие. Обещания Масия алейхиссалату вассалам получил едно откровение, има двойно значение. Не може да даваме това, че как ще избъдва. Той каза, че лангър уठа до. Че ако гледаме, че този лангър, когато корабите имат се събира с това, това означава, че излизайте от корабите да разпространявате съобщението на Бога. И ако гледаме тази система за гостоприемството, че толкова хора ще идват, че сега системата на храна за гостите няма да стане така. И казвайте на хората, че сами да приготвят храна за себе си. Те има две значения, но не може да казвам, че само едно значение ще избъдва. И нито казваме, че кога ще стане това време. Но докато гостите, които идват да помагаме на тях с човешките усилия, че въсе маканака, че да разпространяваме нашите съгради и така да има място за гостите. Затова в Кадиян и в другите джамати, където има възможността, те трябва за живеене, те трябва да правят такава система. Аз благословите на Бога, че откровение на обещания Масия алейхиссалату вассалам въсе маканака в Кадиян. Сега има много широки големи съгради и рестхаус и другите места има, където живеят гостите. Колкото удобства могат да дадат, те правят тази система, но не може да стане като дома. Така и гостите трябва да гледат, че това удобства, които са дадени на тях, вземайки тези неща, те бъдейки благодарени на Бога за този сел, който те идват в събранията, да не гледат само за тези удобства. Едно друго откровение на обещания Масия алейхиссалату вассалам разказвайки, втория халиф каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам желаел, че всичките хора на джамата, които могат да идват в събранието, те трябва да идват тук и да слушат думите на Бога. Той каза, че не хората нямат такива начини да пътуват в Индия, както в Европа и в другите държави от Индия и така Афганистан, Иран. И така хората не са в нашия джамат, които са богати. Пак в нашето време няма такива богати, но има такива богати. И хората сега имаме удобства да пътуваме от една държава до другата държава. Втория халиф, разказвайки своето време, казва, че далечните места, които хора могат да пътуват, това могат да пътуват до сега, но много малко са хората, които са такива богати, да така да
пътуват, но днес гледаме благословите на Бога, че от различните места хора отидоха в Кадиян. Той каза, че нашия джамаат сега е в Индия и в Пакистан. И мъжете идват в Кадиян в събранието. Той каза, че много хора има такива в света, когато има развитие, те не напредват. И мисля, че много джамаат има сега. Аз искам да казвам тези хора, че всеки този човек, който може да идва в Кадиян, ако той не идва, тогава той ще има тези неща се действат на него и на неговите деца. Хора, които идват в Кадиян един път в Кадиян и децата идват и техните деца продължават да бъдат Ахмади. И онези деца, които не могат да знаят, те казват, децата казват на своите родители, че ние искаме да отиваме в Кадиян. Така те имат обичта за Кадиян и за Ахмадия джамаат. И когато те стават големи, те дават жертви и добри примери за Ахмадия джамаат. И те за това състоянието действа на тях. Може би те гледат на хората и събранието. Не само той гледат едно религиозно събрание. И така той има спокойствие също. И има много интерес за него в Кадиян. И онези хора, които могат да отиват в Кадиян, те също трябва да отиват там. Но в своите събрания, които имат в техните държави, те трябва да участват там. И хората, които идват, техните деца също искат да идват в такива събрания. И децата казват, че ние искаме да отиваме в такива събрания. И както разказвах, през тези дни хората, които идват в Кадиян, само този начин, че може човек да изостави тези начини, тогава това е един жестоко нещо. И обещания Масия алейхиссалату вассалам е заповядвал, че идвате в събрания. Те такива хора, които не участват, те не само са жестоки със себе си, те такава правят тези неща, лоши неща дават на своите деца. Истината е, че в нашия джамаат няма повече много големи богати хора и пътуването изисква парите и през тези дни хората не могат да пристигнат в Кадиян. Но ако в такава време, че с благословите хора, когато има много богати хора, или за пътуването на хората ще има удобства, тогава от всичките качета на света хора ще се събират в Кадиян. Преди 60 години това беше много трудно, че от другите държави да участват в събранието в Кадиян. Но гледаме, че колко благослови има, когато гледаме на днешното събрание. Втори халиф каза, че ако в Америка има богатите хора, те освен хаджлък, че те в своя живот един-два пъти трябва да участват в събранието в Кадиян. Хората, които обвиняват на Ахмадия джамаат, че Ахмадите не отиват в поколението на хаджлък, Хазур каза, че освен хаджлък, които могат да отиват в Кадиян, те трябва да отиват там, защото има знание, духовността в Кадиян. Въпреки че там не е халиф, но духовността има там. Хората, когато отиват там, те получават тази духовността. Хазур каза, че този ден ще дойде, от далечните места хората ще идват. И обещания Масия алейхиссалату вассалам гледали един сън, че той лети във въздуха и казва, че Иса вървеше на вода и аз летя във въздуха. И моето благословение на Бога е повече на мен. Това гледал сън той. Заради този сън ще дойде време,
че хората се събраха, пътувайки до Кадиян, и там толкова вървеха, че с колите и така и с влак идват хора. И може би такива ще дойдат новини, че днес идваха толкова полети от различните държави, с които Ахмади са дошли. И това е едно чудо, но това ще избъдва, иншаллах таала. Че вижте тези хора, които там пристигнаха, много са от тях, които с полета пристигнаха там. И това не е далеч, че може би специални, особени и специални полета да има за хората. Това е решението на Бога, че за неговата религия след Мека и Медина той ще прави център на Кадиян. Мека и Медина са тези центрове, които са принадлежат на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И вие сте учител и глава на обещания Масия алейхи салату ва салам. И тези места винаги ще бъдат велики от Кадиян. Но след това тези девете места, това място, което Бог е направил, и същото място, на където обещания Масия алейхи салату ва салам е дошъл, който е съвързан с пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Че с уяс казвам, че Мека и Медина, които хора живеят там, които трябва да проповядват, те не сега проповядват както трябва. И в арабите държави Аллах ще прави, че Ахмадите ще станат там. И така ще има истинското воение за Мека и Медина, както беше. Това е съвет и за всичките участващите в Кадиян и в другите събрания хората слушат, бъдейки благодарени на. Искам да посветвам на всичките. Втория халиф казва, че всяко нещо, което докарва радост, ще има и проблеми. Където има светия, там също има трудности. И така и когато има развитие, тогава хората също има враждебността. И там има такива усилия, които са врагове, както преди ви казах. Истината е това, че човек не може да получава успех, докато няма да имат изпитания и проблеми. Затова джамати на пророците винаги имат такива изпитания и проблеми. Понякога идват такива изпитания, че слабите хора отказват от вярата. И понякога идват малки изпитания. Но слабите хора и също имат проблеми от такива слаби изпитания. Преди казах, че в Кадиян един път един гост дойде от Пешавър. В това време след Магриб молитва седеше обещания Масия алейхи салату ва салам в джамията, че пророците имат една хубава връзка със своите последователи. И те гледат на своите последователи, така и последователи винаги гледат на пророка, както муфти Мухаммад Садик Сайф каза в дените на събранието. Един път много хора се събраха около обещания Масия алейхи салату ва салам. Един човек и ръкувал с него и питал на своя приятел дали той си ръкувал, както преди разказах. Че той каза, че толкова хора има, как да ръкувам. Той каза, че отивай, ако парчета ще стане на твоето тяло, пак пристигай до него и да ръкувай с него. И така той ръкувал с него. Гледайки на пророк, човек има едно развитие в своята вяра. И това, когато гледа на онези, които служат на пророците, когато той седеше обещания Масия алейхи салату ва салам седеше в джамията,
хората се събраха около него, но всеки искаше, че той да бъде най-близо до него. Един човек имаше изпитание, че той не мислеше къде седи. Той дойде от Пешавър. Той започна да моли сунет намаз. Той толкова дълго се моли, че хората чакаха за него. И други хората, когато гледаха, че другите приближават до обещания Масия алейхиссалату вассалам, и така и те също отидоха, приближаваха до обещания Масия алейхиссалату вассалам, и някой човек докосна на него. Тогава той каза, че дали е той пророк, че където хората така правят с онези хора, които се молят. И това нещо, кое може би да увеличаваше вярата, това също стана изпит за него. Аллах казва, когато идва светлина, такива хора има, които не могат да получават тази светлина. Вторият халиф каза, посветвам на онези хора, които идват в Кадиян, които идват за събранието. Те хората много малко са, които помагат. Ако ще имате изпитания, да не притеснявайте. Винаги трябва да помним този съвет. Дали тук има в Кадиян събранието или в другите места. И гостоприемство, което иска да правят, те опитват, но пак те не могат да вършат всичко нещо. Днес в Кадиян или в другите места, които участват в събранията, че може би ще има няколко проблеми заради системата, трябва да не това прави тяхната вяра слаба. Нека Бог събранието в Кадиян и другите събрания със своите благословия и да има успех в тези дни, и всяко събрание да получава благословите на Бога, и всичките участващи да получават молитвите на обещания Масия алейхиссалату вассалам, и самите те трябва да се молят. Както ви казах, че в Русия, Киргизстан, нашия един Ахмади и стана мъченик. Юнус Абдул Джалилус беше неговото име. 22 декември 8 часа и 50 минути в неговото село. Двама човека пострелиха на него и така той стана мъченик. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В него, извън неговата къща, той стоеше с някой съседник. В една кола дойдоха двама и така те 12 пъти пострелиха на него, и те не пострелиха на съседника на него, само по него пострелиха и така докараха на него в болница, но той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговия баща и брат са не са Ахмади, и някой друг ходжа, той се моли джаназа. Ахмадите не можаха да пристигнат там. Този ходжа каза, че много жестоко убиваха на него, и да убива на някой човек, който е мусулманин, това не е от учението на исляма. Когато Ахмади също пристигнаха, те също се молиха. То беше, че може би ходжите ще станат против, но там с благословите на Бога също гребиха на него, и полицията дойде там и докараха на някой Ахмади в своя офис. И когато разказаха на тях за Ахмадия джамаат,
те се очудваха, че ние друго слушахме за вас. Те обещаха, че каквото мога да правим, те знаем, че кой е убил на него. И те арестуваха на двама човека. И това, че те са от Сирия, те казаха, един човек, който отиде в Сирия, той каза, че там има 4 Ахмади, трябва да убивате на тях. Преди един път нападнаха на един Ахмади и нападнаха на него с нож, но с благословите Бога, че преди 2-3 месец или 6 месец Аллах пази на него, той е сега здрав, но тук те убиваха на него. Нека Аллах да увеличава неговото място в рая. И полицията може да арестува на другите. Нека Аллах да наказва на всички тези хора. Местните Ахмади, които написаха, че Юнус Сайф стана мъченик така и Кашгар джамаат хората казва, че ние не се страхуваме. След този мъченик ние ще вярваме в Бога и предсказанието на пророк саллалаху алейхи ва саллям ние ще разпространяваме съобщението на обещания Масия алейхи салату ва салам. Те са много твърди в своята вяра с благословите на Бога. Абдул Джалил Юнус Сахиб през 1978 година той се ражда. 2008 година той стана Ахмади. Той е в началните Ахмади. Много хора станаха врагове на него от роднините му също. След байт, че той каза, че имаше много развитие в духовността и много имаше връзка, силна връзка с мисионерите. И когато учеше нещо ново в религията, много се радваше. 5 молитви спазваше всеки ден. И той беше генерал секретар на своя джамаат. И той изоставил една жена, 3 дъщери. Най-голямата дъщеря 9 годишен, след това 6 месец и най-малкото дете 3 месечно. Нашия мисионер, който живееше там, той каза, че Юнус Сахиб беше само един от своето семейство, който стана Ахмади. След това неговата жена също прави бейт. Много обичаше на обещания Масия алейхи салату ва салам на халиф. Винаги усмихваше и беше много хубав. Много искаше да проповядва на религията. За развитието на Киргизстан джамаат много мислеше и трудеше. Много въявеше на всичките мисионери и обичаше ги и другите мисионери, когато няколко отидоха там и той беше много чувстваше болка в Киргизстан. Това е за исляма и за Ахмадият. Това, който дава своя кръв, това е първия мъченик, нека Аллах да увеличава неговото място и всяка капка от неговото кръв да докарва на хиляди хора да станат Ахмади. Нека Аллах да увеличава неговото място и да бъде с неговото семейство и тяхната вяра да бъде по-силна. Амин. Както ви казах, след молитвата ще правя намаз джаназа него. Иншаллах. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر